Здравейте, приятели! Добре дошли на ремонта или тъй наречения път, който заобикаля Брезовско шосе в град Пловдив. Както виждате, този обходен маршрут, който е в едно прекрасно състояние, предизвиква удоволствието от шофирането на пловдивските шофьори. Както може да видите зад мен, тази прекрасна асфалтова настилка от 2023 година приветства пловдивските шофьори, така че те да могат да преминат безаварийно, обхождайки ремонта, който дълго време чакаме да приключи и продължава да не приключва поради някакви причини, които ние не знаем. Но това, което знаем, мили приятели, е, че днес генерал-лейтенант майор, велик българин Бойко Методиев Борисов дойде в Пловдив и каза колко много уникални неща е построил. Надяваме се и този път да е част от уникалните неща, които в бъдеще той ще построи.